Всички познавате тази малка кафява ядка, наречена фастък, която мнозина от вас ще нарекат вкусен, добре изпечен, солен или хрупкав. Но има хора, за които тя е опасна за здравето. Как нещо толкова безобидно може да бъде смъртоносно? Отговорът на този въпрос днес в епизода Попитай лекаря. Мислях да почерпя нашите гости с фастъци, но предпочитам да ви почерпя с въпроси. Казвам добре дошли в студиото на доктор Маряна Мандаджиева, която е алерголог, и на доктор Диана Христова, която също е алерголог. Здравейте, прекрасни момичета. Как сте? Здравейте. Здравейте. Благодаря им за поканата. Страдали ли сте някога вие самите от алергия? Има ли, ли сте такива алергични случаи? Едва ли има човек без някаква алергия, а самата имам контактна алергия към метали. Неблагородни бижута. Колко тежка може да бъде една алергия? Широк е палитърата от симптоми, които, с които може да ни посрещне една алергична реакция, когато един алерген е толкова страшен, нека си го наречем фастъка страшен, защото реално той е доста голяма опасност като алерген, защото няма обработка, която да разрушава антигенните му детерминанти. Дори и печен, той не е безобиден, защото една огромна част от ядките, след като минат през термична обработка, всъщност стават годни за консумация и от хора, които не са най-подходящи за комбинацията уиски с фастъци. А във всъщност термичната обработка е тази, която прави годни за, ле... за консумация лешниците, например, бъдените. А когато един алерген е агресивен като алерген, такъв какъвто е фастъка, а тогава очакваме малко по-тежки реакции. Един от признаците за така по-тежка реакция във всъщност е появата освен на генерализирания обрив по тялото и крайниците, който е така сигнализиращия симптом, защото кожата първа реагира, става въпрос вече при по-тежки и за Световна... един. А, да, извинявам. Световна Тъжки. тенденция е, че алергиите стават все по-често срещани. Каква е причината, хората да алергизират все по-често в сравнение с предходните години? Не само алергените сами по себе си са виновни за тази алергенна епидемия до пандемия, много са факторите, които правят едно напълно безобидно вещество, един бълтък, да, да бъде смъртоносна заплаха за някои хора. На първо място това е разрушаване на бариерната функция на кожата, на лигавиците, на дихателните пътища, на храносмилателния тракт, на стомашно-черевния тракт. В резултат на масирано въздействие на неблагоприятни фактори. Това са детергенти, това са химикали, замърсители от производство, от дизеловите горива, което уврежда незабележимо нашите лигавици, нашата бариера. Тоест, ние не си даваме сметка, че живеем в много алергична среда. Точно така. От ни отстрелват. От <сък> специалистите в попита и лекаря, вместо за зелен хайвер, в следващото видео ще ни изпратят на село, защото смятат, че там животът е доста по-добър и лишен от по-малко алергени. Нека да видим.